Валю, трябва да го кача на реса и вечерта трябва да го посрещна от екскурзията. Не е проблем. Само снимай. Много е меко за салфет. Оле, пламен е браво, че не е бръкнала да види. Какво стана? Викам с нощи, до кой се облича, кой се объркал. Ден нови. Трябваше пламе да сложи горнището за пране, да извади страшките. Шопска без соло, шопска без лазерки. За 13-ти за НДК. Шопска без лазерки, брала мума, Марио Сурлик записал, да. Е, това където го играхме в... и Траки от Борито. Криси Велин? Та, Ла Република Криси Велин. Ван, какво става, бе? Шопска без лазерки, брала мума, Ла Република и Траки от Борито ли? Да, да. Ева! Добър ден! Ало, здрасти, Жер. Обаждам се да помислиш за този спектакъл в Каспичан. Да ни кажеш днес какво си измислил, да може да... 5 юли ми е срок да хваща. Не, ти каза и в Гоце Делчев каза, че ще мислиш още. Добре, ами като се видим до вечера ще ми кажеш да го запишеш. В нашата нова рубрика Къде сме вчера, къде сме днес. Къде бяхме вчера? Къде бяхме? Това нашия гост днеска, Чичо Пепи, каже. Днеска сме на края на света. Димитровград, Кирковградче. И сме се затъркали до вечерта, от сутринта до вечерта и утре ще видите утре къде. Утре не знаете къде сме, Мари. Ще пуснем снимка в Фейсбук. Гледайте утре къде сме. Днеска сме в Димитровград, ето тук на паметника. Статуята на баскетбола. Това са двама баскетболисти. Аз съм го дълкал с... с ножката. Ще играем днес Космото чудо, да. Пред пълна публика. Е така. Пълно е с празни места. Е, няма празни места. Няма е така, пълно. Те е така. 7 часа почва концерта. Има и родопските гайди днеска. Ей, ако закъснявате, взимайте билете, бърже фащайте влака и идвайте. О, то ще го излъча друг ден, бе. Кога? Шега, верно е. Много сте смотани. Ей, Монка, ай. Много поздрави. Чао. Монка. Чай, как беше това ти покази? Румпа! Ти и аз ще се одобриме и ще влезем пак на страната. Така, северна е решена. Северна е решена. Кога е следващата? Добруджа. Добруджа е ясна, всички от там, Трайка е ясна, Македония е ясна. Финала е ясна. По финала е смирана. Финала може ли само да бъде без обвинение? Добре, айде започвайте с обстановките. След половин час трябва да изиграем на Европа. Влизането на северната на там, не е да без мотара. И аз, и втората група, и третата, и четвърта. Показвам оттам и гона на линия и тя тръгва към те и се връща по-сапа. Аз няма как да бъде. Какви варианти? Аз не минал отзад. Мили си отзад с оная група и си я пресрещна там. Че сме се видели, какво да направим? Ари! Просто, вместо да променяме сега цялото влизане, по-добре да е така. Иначе, не съм сигурен, че стане по-добре. Абе, Спияне, нещо не влезе с цялата тумба, но просто е тук ще се отдели и ще се скрие. Като влиза пеко, капитаните, просто ще се отделите докато са там. Абе, това мислех, ама... Айде, варе,
Там какво се влизали са? Ама отвънка. Отвънка ми ти трябва, бе. Като дойдете за началото, кой ще ви отвори? Алекс. Събираме двете редички. Двете редички. Добре. Да. Дай ги малко навън. Да. Не навън, мама съвсем малко по-късно ви рота. Не, защото има много място, да може да видят и на двете хора. Мисля, че тази е окей. Добро, че проблеми някакви. Тракия. Как ми е писна. Почваме в 7 часа, това е последното нещо, което са ни казали. А така, че 7 без 5 гадавате на позиции?
Ами да, то първоначално си има филм, вие нали, знаете и вече се влизате когато трябва. А, така, направихте ли си добра репетиция на Бенджи и на Веско Марко? Да. Това е така най-важната част от спектакъла. Така, после... После... После влиза масичко. Шопската, клякането да направиш. Защо ще го направим? Днеска ще го имам специално. Клякането така, шопската ясна, северна ясна. В Белград утре играеме северна от 8-то чудо. Не от това е България, промяна в. Идеално. Така. Ще има ти едно Бенджи по средата. Играем последно блок. Блок правим, точно така. Правим блок Македония, Шопска, Бенджи, Северна, Веско Марковеца, Тракия. Една песен, една песен. Някоя по-дълга. Някоя по-дълга. Ще го мислим. Така. А, по, а след това така, Добруджа, така, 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 ясно. Еми това е, колеги, максимално раздаване. В Димитровград никога не сме имали този спектакъл, въобще не се спорим от кога не сме имали. Много теория ти е по най-спортна зала. На ние охим. Ние два път сме имали на един панел или един път. Трагедия, не. Да, така че днеска е време Димитровград да види какво представлява ансамбъл България наистина в действие. След което ни чака едно сериозно пътуване. Прибираме се, измиваме си очите и тръгваме. Безкрайно сме ти благодарни за това, че през този месец почти всеки ден имаме концерт. За това, че можем да показваме нашето изкуство в пълната му сила, не само в България, но и в чужбина. И те моля, освен днес да благословиш спектакъла, който ще изиграем след малко, да благословиш и пътуването ни през нощта, рано сутринта за Сърбия, да нямаме никакви проблеми. Нито технически, нито транспорт, нито на границата, за да можем да направим един чудесен празник по случай 24 май в столицата на Сърбия. Моля те, благослови всички нас, които ще излезем днес на сцената, да направим един идеален спектакъл, да отворим сърцата на Димитровградската публика за нас и да спечелим нови приятели, нови спонсори, нови партньори. Моля те, благослови всеки един от нас сега и занапред. Благослови нашите семейства, благослови пътят ни, благослови всяка секунда от живота ни, защото ние на теб пращаме и на теб се молим. И се молим не защото имаме някакви заслуги, а в името на Отца, Сина и Святия Дух. Амин. Амин. Айде, колеги, след 30 минути тръгваме. Женската. Тъст,
вървим по улиците, хората ни гледат. Бавно ли да бъдем? Окей, бой! Ние сме. Сега сме ние. Димитровград. Излизаме Димитровград. Ние сме.
Остана. Гледай кой има вътре, гледай. Много спеш, много спеш. Това не е излишно. Гледаш? Бежете и спирам. Може да спалят нека. Как да работят така? Как да работят така? Yeah.
Yeah.
Да, да, там е. 20 април. Цял ли е да сме? Та, това е лоското чудо. 20 април го ликто на. Аз там вече сме играли фрагменти. Едно, едно. Ей, такова. А, от сели. Към да е масен, това? Там. Я си имам масен. Аз имам масен. Давай, айди. Идо да влизам ли за масен? Да, влез си я вкарай, може си. А, влез си я вкарай? Да, ще дойда. Само някой да ме набие. Къде седеш там? Мутат. Ще възпасявам до 7 октомври, после се оправите. Да видим кой ще го играе тогава. Не, господина. Thank you.
Да, аз съм станал така. Виж. Аз няма как да стана така. Окей, виж. Дай за малко. Аз съм мръднал това положение. Кача тук. Не съм мръднал това положение. Това, че това ти е голям, да забравям, че са виновни. Ето, чакай, ти ме пускаш. Ето, тук ме пускаш. Ето, не мърдам. Ето, така ме пускаш. Ти си нестабилен. Защо имате сили да спорите? Ето, и да се карате. Как сте и там? Искам да питам, някой спомни ли си този спектакъл Осмото чудо, кои са от вас, които бяха в Рожен на Трифон Зарезан, когато дойдох и казах, че съм измислил нов спектакъл, който ще бъде. Да, обичам за месо. Да. А, помни, я вдигнете си ръка. Да, казахме, че няма как да стане по-хубаво спектакъл, това е България. Така. За един шивач беше измислил. Добре, обаче стана. Сега ви казвам, а колко това си спомнят, когато гледахме за първи път филма в залата с Денис Балчев? Е, всички бяха. Ето, всички бяха. Всички ли? За първи път не е била. И спомняте ли си как тогава разбрахте какъв спектакъл прави? Да. Спомняте ли си? Вече ставим следващото изречение. Какво е следващото изречение, Денчи? А сега, знаете ли какъв спектакъл съм измислил? Сега, искам да ви кажа. Тогава може да не сте вярвали, че ще стане по-добро от това е България. И докато сте го правили този спектакъл, сте нямали на представа какво правим. И сте разбрали 3 дена преди премиера. И го направихме. Сега ви казвам, че ще направим най-грандиозното шоу в света танцово. Искам пак да дигне ръка всеки един, който ми вярва, че го направи това. Искам да ми вдигнете. Света ли? Виж, участваме ли? Аз искам да го участвам. Искам да видя. С кой ще го правиш? С нас или с нас? Ако е с нас, не ти вярвам. Манипулативно предвиждане. Искам да видя. Аз вярвам. Така, да видя. Аз съм се нагледал на това по работа за петая. Да вдигне ръка този, който не вярва. Искате да ви вдигнете. А ще кажа по-бързо. Не ги. Да го направим. Нашето шоу ще бъде пътуващо. Ние ще можем да отидем навсякъде. Говоря ви за пътуващо шоу. За шоу, което ще пътува.
То ще отиде. Музикално танцо. Значи в това шоу ще има. Ще има. Танци. От България, Русия, Турция, Румъния и други народи. Ще има балет. Ще има класическо пеене. Ще има музиката на всички тия народи, дето ги изборих. Ще има каскади. Ще има холограми. Ще има бойни сцени. Всички ти види, трябва да се научите събитие, то е яко. Ще има балет, ще има илюзия, ще има най-специалните ефекти, които са създадени някога, където не са виждани. Ще има невероятна история, каквато никога не е имало в някакво танцово шоу. Историята не може да бъде конкурирана само от Game of Thrones. Няма такава история, няма такова шоу. На Lord of the Dance нещата, които правят... Само Цирк дю Солей имат такова шоу, но то е телевизионно, аз не съм го гледал. Възможно е те да го играят. Единствено Цирк дю Солей ще ме конкурира. Да, те го правят с милиони, така ние ще го направим с по-малко милиони. Обаче ще го направим грандиозно. Това, което исках да ви кажа, колеги, направили сме до сега невероятни неща, които бяха невъзможни. Невъзможно. Постното чудо също беше невъзможно да стане. И фестивалът в Жеравна, и това е бъл, и всичките тия неща, които са направили. Не се обезверявайте. Не губете, не си мислете, че нещо се случва и до сега сме можели да успеем, но от тук нататък няма да успеем. Няма такъв вариант. Разбирате ли? Няма такъв вариант. Ще успеем. Щом съм го направил до сега всичкото и нещо, от тук нататък само нагоре ще вървим и само ще правим по-хубави неща. Запомнете го това нещо. Със всяко едно нещо, което правим. Със всяко едно нещо. С шоа, с телевизии, с фестивали, с спектакли. Вижте, видите само България през Вилковете как ще направи фарен армеец. Само искам да ви кажа, че битката ще е 200 на 200. 200 на 200? Не питай кога, че ми се леве. Ти ще се пиеш. Разбирате ли? Предстоят не, чершията ще стане шоу-спектакъл. Ние ще направим шоу-чершията, което ще се играе на сцена. Ще се играе така, както се играе осмото чудо, чершията ще го има. И това ще има. Всичко ще има. Само ви го казвам това нещо. Вярвайте ми, защото до сега не съм ви подвел нито един път. Говорил съм ви в Гоце Делчев, вие сте викали, шефа се написа с сладко вино, както викаше Черкелов, нещо му стана на Трифон Зарезан сутринта рано. Казвам ви някои неща, ще станат ви, сега пак някой не вярва. Поне двама. Вярвайте, вярвайте, защото... Аз ще ти кажа кой е смесени чувства, а не сега. Имайте го, казвам ви го това нещо, нарочно избрах този момент да ви го кажа след спектакъла. Защото след два дена ние забравяме как въздействаме на хората, разбирате. Просто забравяме. Сега ви е прясно. Сега знаете как въздействаме на хората, защото беше преди 5 минути. А смятайте, че направим нещо много по-грандиозно, много по-силно. И много по-мащабно. Да, Господи. А пък от тук нататък, дето вика Даша, той Господ ще се покаже. Да, трудно ни е, да, тежко ни е, и на мене ми е тежко, и на всички, но провал няма да има, да знаете. Провал няма да има, колкото и трудно да изглеждат някои неща, колкото и да сме изморени някой път, няма да има. И до сега сме номер едно в България. Аз искам да станем номер едно в света. Ни пасме си, но искам това нещо да стане безпрекословно. Няма нито едно действие, което да правя, което да не е за ансамбъл България. Но понеже много сте се затъжили за мен, ви обещавам, че по-често ще бъдеш деца. Утре цял ден ще го гледат раз и обе.